Здравей хора, казвам се Вайчо и днес няма да играеме. И съжалявам, че доста отдавна не съм снимал доста, защото имам доста голяма работа, отиваме на чуждици. Тези хора, които ме гледат и които са малки, като 10-11 някъде там, ако гледате, ако си на толкова години, разбирате, вижте на училище вече, аз не мога да снимам. И съжалявам много и даже не съм се показал, защото малко ме е срам, защото аз от кога не съм снимал. Много съжалявам, ще снимам утре, обещавам. И видях, че моите брата вече ги няма, имам само 15. Искам поне да станат 20, да бъда щастлив, защото искам така. Да, сори. Айде, лека.